Сега знам, понякога не срещаме любов, а собствения си страх, облечен от друг човек. Понякога не губим него, а се откъсваме от себе си. После откриваме, че най-смисленото в любовта е способността да я пуснеш, без да я омаловажаваш. Да я признаеш, без да я продължиш. Да я благословиш, без да я отричаш. Там, в тишината след теб, чух най-важното, че не всяко присъствие е пристен и не всяка болка е проклята. Понякога наистина е просто. През огън, мълчание и сълзи да откриеш пътя към себе си. Поздравления, Йоко! Прекрасни стихове! Успех!